Така, този спринтер, 413 в случая, започна кормилото да става по-тежко и при въртене на един пълен оборот на кормилото получаваме затягане и отпускане два пъти. Това автоматично ни насочва към каре някъде по прътовете надолу, по кормилния прът. Няма съмнение за хидравлика или за рейка, тъй като въртим оборот и ту затяга, ту отпуска. Това е със сигурност карето и сега ще видим как се сменя. Така, вдигаме капака и виждаме къде се намира пръта, кормилния прът с каретата. Имаме едно каре, ето тук. Така. Това е едното. Другото е нагоре. Сега малко е трудно да се види, но ето там. Да, вижда се къде е с грес. Ето го. А сега, горното каре по принцип е до копето и е малко по-защитено от мизерия. Затова напръскахме с спрей много обилно долното каре, раздвижихме го и волана олекна. Така че ще сменим долното, което е ето какво представлява. Вече сме взели ново, малка част прът с каре. Сега, първото нещо, което искаме да направим е да дадем болта отдолу, който трябва да се развие. Така, болта е... Къде сме? Ето го болта. Този болт отдолу под карето. Завъртаме волана така, че да ни е удобно. В случая леко към двигателя е завъртян. Когато го позиционираме, така, слагате нещо, което да хване кормилото, да не се върти. В случая сложихме един спален чувал, някоя възглавница или нещо, колкото да спъне кормилото. Тъй като откачим долу, ако направи някой друг оборот волана, това ще сбърка сензора на волана за ъгъла на завиване. И разбира се, нали, той трябва да е синхронизиран с гумите. Затова спъвате кормилото и развиваме болтът, който държи карето отдолу. Така, ние сме го улабили вече. Ето какъв инструмент ползваме. Това е болта и сега ще видим как ще излезе. Така, значи общо взето излиза нагоре. Дърпате, лашкате в същото време, за да може да изскочи. Ето, изскочи от рейката. И следващото нещо, което е да дръпнем надолу и да го извадим. Трябва да намерим някъде, където може да излезе. Така малко трудно с една ръка, но да, дърпаме надолу и трябва да излезе. Така, една лека подробност, когато вадим карето, тук има ето тези тия пластинки, които са направени реално да законтрят в ето тая дупка. Не знам дали виждате на пръта отгоре, има дупчица. Като тръгне да слиза надолу, тая пластинка влиза в дупката. Трябва с едно шило да натиснете, хубаво да раздвижите и да дръпнете. По този начин излиза реално. Тези пластинки се слагат на новото каре, на новия прът, за да може да фиксират. И така, лесно излиза, слагате новото и стягате. Така, този маншон го вадим и го слагаме на другото каре, на другата ос. Първо, всъщност него трябва, вътре има пъпка, която реално трябва да сочи към дупката, която имаме горе на пръта. Имайте предвид, като я слагате, си има позиция, значи трябва да легне така към ето тези засечки. Реално трябва да лежи тази пъпка, за да може, като вкараме карето, това маншонче да влезе и да фиксира. Вижда се пръта, самото каре. На тази страна се движи лесно, на тази едвам. Така че ясно, заминал си е. Сменяме с нов и това е. Сега в движение забелязваме нещо друго. Старо каре, ново каре. Пръта с засечките, слагаме го на същата позиция и виждаме, че тук новото са го сложили наобратно. Тъй като на рейката има една пластмаса, която с ухо влиза в канала и ни пада точно наобратно. Ето го как е. Влиза и така. Ето е пластмасата. Това ухо трябва да влезе там в процепа. Затова използваме две шила на 90 градуса. И сега ще видим
от двете страни ги слагаме и полека започваме да дигаме нагоре и да лашкаме, тъй като доста плътно влиза. Вече го извадихме. Трябва да го завъртим на 180 градуса. Сега, това ще е забавно, защото зъбчета са много близки и ще видим дали ще го оцелим. Може да се наложи, ако малко се кривни кормилото, да свалим на ново карето и да изместим с малко самата пластмаса, тъй като тя фиксира позицията на карето. Вадим я, можем да я почистим, за да може да влиза и излиза по-хубаво. Такива шила използвахме, за да може да я извадим. Значи подпъхваме отдолу и полека започваме да надигаме. Няма какво да похабите, стига, нали, да не забудете директно надолу към семирината. Така, и ето как трябва да влезе тази пластмаса в случая на 180 градуса.